Качеството е в основата на всичко, което правим. От почвата в органичните ни ферми в Канада, през семената до опаковките на хранителните ни добавки. Събираме билките в пика на биологичната им активност. За минути пренасяме тази свежест до производствените ни бази и извличаме ключовите съставки по най-добрия начин. Всичките се тестват многократно в модерните ни лаборатории и са с гарантирана чистота и ефикасност. Natural Factors. Нашите продукти заслужават вашето доверие. Здравейте! Вие гледате предаването Линия Здраве с мен Яна Данаилова. Наднорменото тегло и затлъсяването се определят като една от най-мащабните пандемии, завладявали някога света. Натрупаната телесна маса е много повече от естетически дефект. Тя застрашава значително цялостното ни здравословно състояние, а кожата ни понася първите видими белези. Като изключим разтягането и увисването на кожата, които се наблюдават респективно при покачване и рязка загуба на килограми, флуктуациите в телесното тегло могат да доведат до сериозни структурни изменения и нарушения в регенерационните процеси на кожата. Такива могат да бъдат стрии, целулит, акантозис нигриканс, еритразма, целулитни инфекции и други сложни термини за мен. Важно е да запомним, че състоянието на кожата е само отражение на това, което се случва вътре в тялото. Всяка една дисфункция в телесните органи, жлези, системи и процеси оказва своя ефект и върху кожата. Препоръчително е хората с високо наднормено тегло да предприемат мерки за неговата редукция в името на общото си здравословно състояние и, разбира се, в името на здравето на своята кожа. От една страна, кожата е по-склонна към възпаления при пациенти с сериозни подкожни мазнини. Свойствата на кожата да се възстановява се влошават. Зарастването на рани става по-бавно и трудно. При своето разтягане, кожата изтънява, а това я прави по-уязвима и чувствителна. От друга страна, затлъстяването се свързва с нарушение в лимфния поток. Лимфата отговаря за детоксикацията на организма, за придвижването на нутриентите и защита от патогени. Нарушеният лимфен дренаж в кожата се среща при хора с наднормално тегло и застрашава цялостното здравословно състояние. Поддържането на оптимално тегло, балансираното хранене, придържането към здравословни хранителни навици, хидратацията и движението са в основата на красивата, здрава и сияйна кожа. За да разберем по-добре значението на телесното тегло за здравето на кожата ни, кои са най-честите заболявания, съпътстващи пациентите с наднормално тегло, как се диагностицират и лекуват, съм поканила доктор Мария Тончева, която е естетичен дерматолог, магистър по естетична медицина от университета в Ница, международен лектор и тренер по мини-инвазивни процедури. Нейните професионални интереси са в областта на регенеративната медицина, направление в естетичната медицина, залагащо стимулация на собствените възстановителни процеси в клетките на кожата, забавяне на старенето чрез подобряване качеството на кожата, плътност и еластичност, въздействие върху всички тъкани структури, възстановяване на естествените форми на лицето. Здравейте, доктор Тончев, за мен наистина удоволствие и чест да бъдете днес мой гост. Здравейте, благодаря за поканата. Темата е изключително интересна и много актуална, защото в последните няколко години с много голяма радост виждам, че хората все повече обръщат внимание на телесното си тегло, както много правилно вие съобщихте, че общо здравословния аспект е много важен, както и естетичния. Така че хората все повече се грижат за външния си вид, не само, но и за здравословното си състояние. Да, важно е с цялата информация, с която разполагаме, хората осъзнават, че наднорменото тегло не е чисто естетичен проблем, а общ така рисков фактор за развитие на редица животозастрашаващи заболявания. Така че наистина, за да можем да вникнем по-дълбоко в темата като начало на нашия разговор и за да осъзнаем какво се случва с кожата при една рязка флуктуация на даване и отслабване на телесното тегло, бихте ли ни споделили малко повече за структурата на кожата и какво настъпва реално при загубата и покачването на килограми? Да, кожата е много сложна система. Тя е най-големият орган в човешкото тяло, това го знаеме. Представлява около 5-6 до 7 кг, зависимост от ръст и тегло. Но така или иначе, не е само външна, бъдейки външна обвивка, нейната функция не е само да ни защитава от околната среда, но тя има и много имуногенни, термогенни функции.
Така че регулацията на топлината зависи от състоянието на кожата, както и много имунни заболявания също намират отражение в кожата. При нарушаване на нормалното здравословно тегло, най-често свързано с повишаване на теглото, се натрупва подкожна мастна тъкан, която е част, най-дълбокия слой на кожата. Кожата общо взето има епидермис и дерма, хиподерма. Хиподермата се влияе изключително много от флуктуацията на килограмите. Когато тя се редуцира в лицето и в цялото ни тяло, настъпва загуба на обем. В лицето това е свързано с появата на дълбоки хлътвания, бръчки, увисване, които са външния израз на отслабването. Общо взето е известно, че около 1 кг телесно тегло, а загубата на 1 кг телесно тегло се отразява с намаляване на 10 грама от лицето, от подкожната мазнина в лицето, което видимо се проявява с хлътване в средната част на лицето, отпускане на контура. Дори има 1 кг. Шега, че след 40 години ние дамите трябва да избираме между цитинения дупе и лице, нали? Че ако редуцираме много теглото си, ще загубим овала и плътността на лицето си и рискуваме да се старим преждевременно. А това е абсолютно вярно. Това е абсолютно вярно и моите впечатления са, че когато се редуцира теглото, особено в драстични размери... Какво се случва с овала на лицето? Колкото е по-голяма възрастта и 40 години е долу-горе предел, толкова по-бавно и трудно и понякога невъзможно е задържането на добър контур, добър овал. Възстановяването на еластиновите и колагенови влакна е почти невъзможно и е необходимо да бъде подкрепено с различни външни намеси. А помагат ли тези така популярни упражнения, йога за лице, лицеви упражнения за тонизиране на лицевата мускулатура? Да, те намират много добро място в общия план за поддържане като на... Като част от комплексния подход. Като част, но всичко свързано с движение влияе на мускулите. В лицето има изключително голям брой, около 200-300 мускула, така че ако те се тренират, да, това има определено благоприятно въздействие. Фейс йогата е нещо, което навлиза също в последните години сред всички, които се интересуват от това да поддържат добър външен вид. Но не винаги това е само достатъчно, тъй като освен мускули, ние имаме кожа и подкожие. И подкожната мастна тъкан, т.е. редуцирането или повишаването и се отразява на общия вид на лицето. А как да предотвратим страничните ефекти при една по-рязка или по-значима загуба на тегло? Защото все пак казахме, затлъстяването на нормалното тегло е рисков фактор. Всеки един от нас следва да се стреми да поддържа оптимално телесно тегло. Ако сме постигнали, в смисъл, ако по някаква причина сме натрупали излишни килограми и се целим тяхната редукция, как можем да неутрализираме неблагоприятните ефекти върху кожата, не само върху лицето, ами в областта на корема, в областта на ханша? Когато човек реши, че е дошъл момента, в който трябва да редуцира килограмите си, винаги е добре да се обърне към специалисти, които да го подкрепят в този целия процес, защото да, не само лицето, но цялото тяло, когато се редуцира подкожната мастна тъкан, а отслабването е свързано именно с това. Намаляваме обиколките, намаляваме подкожната мастна тъкан. Когато процентът е над 10 кг и е над 40 години, неминуемо възстановяването на еластиновите и колагенови влакна, които задържат обема и формата на лицето и на тялото, много по-трудно се възстановяват в нормалната си функция, защото именно на тях се дължи еластичността, плътността и добрия контур на лицето. Тогава винаги аз съветвам моите пациенти, които са тръгнали по пътя на редукция на телесното тегло, от първия си ден на програмата за намаляване на теглото да започнат и процедури, които стимулират образуването на повече здрав колаген и еластин в кожата си, за да може да се предотврати именно увисването.
А кои са именно най-ефективните, ефикасни или мощни методи за стимулиране на синтеза на, или поддържането нивото на еластин и колаген, особено с напредване на възрастта, защото знаем, за жалост, изчерпват се тези така ценни за нас вещества, да, протеини в нашето тяло и белезите на възрастта са видими, все по-видими. Да, всички тези методи в естетичната медицина, които целят именно обновяването на колагеновите и еластинови нишки, стимулиране функцията на фибробластите, които произвеждат колаген, еластин и хиалуронова киселина. Всички тези методи са общо приети да се наричат регенеративни методи. И това е едно ново направление в естетичната медицина, което заема все по-голямо място в практиката на естетичните дерматолози. Най-мощните са, разбира се, мезотерапия, стягащи кунци. Последните години стават все по-популярни, които стимулират именно образуването на колаген в посоката, в която са поставени. Така че, когато се скулптурира лицето с такъв вид метод, се получават много добри и бързи резултати и те са много трайни. Други модерни методи са така наречените клетъчни методи. Биостимулация на стволови клетки. Това е един много естетичен, дава много естествени резултати, бърз и траен и изключително безвреден метод, тъй като се стимулират собствените стволови клетки. А както знаем, във възрастовия организъм те се намират в голямо количество в масната тъкан. А когато те се стимулират, се образуват нови фибробласти, нови адипоцити, нови масни клетки и по този начин се възстановява еластичността, плътността и качеството на кожата. Всяка мезотерапия също така би могла да допринесе до поддържане на колагеновия еластинов запас в кожата, в която се инжектира. По отношение на тялото... Имат ли странични ефекти тези процедури? Аз лично никога не съм ползвала, за това ми питам. Страничните ефекти могат да бъдат свързани с приложението на продукта. Ако се спазват правилата и нормалната медицинска практика, не би трябвало да има странични действия. Те са изключително безвредни и с много продължителен и добър ефект. Що касае... Можем ли да си ги позволим? Нали? Защото и това е нещо, което може би вълнува нашите зрители. Абсолютно са достъпни. Достъпни са процедурите. Може би така е възприето да се смята, че това са скъпи процедури, да. Но мисля, че нормалната грижа за поддържане на добрата форма би могла да струва, не знам, може би около 1000-2000 лева годишно. А реално можем да забавим процесите на стареене с тези процедури? Целта на регенеративните процедури е именно това, да стимулира собствената регенерация и забавене на всички процеси на стареене. Когато говорим за ускорена автоложна тъкан на регенерация, например, това е метода с биостимулация на стволовите клетки, self-regen. Това е единствения метод, при който освен нови фибробласти, се образуват и нови кръвоносни и лимфни съдове. Вие казахте в началото, че затлъстяването повлиява и лимфната система, и кръвоносната система. Те именно страдат, когато имаме свръхобем на подкожна масна тъкан и оттока е забавен. Именно чрез биостимулация на стволовите клетки, чрез self-regen, се обновяват и кръвоносните, и лимфните съдове, и се подобрява цялата трофика и микроциркулация в кожата, което не само, че подобрява състоянието, но и дава дълготрайно забавяне на процесите на стареене, тъй като трофиката и оксигенацията в кожата се подобряват. Тоест, разполагаме вече с мощни инструменти да остаряваме с достоинство. Да, и да забавяме наистина, това е менеджмент, контрол върху процесите на стареене, които са свързани не само с наднорменото тегло и в процеса на неговата редукция, но изобщо в процеса като на стареене. Като цяло превенция, да. Да. Тук има още един много хубав метод, който се използва за заместване на загубения обем в лицето.
Когато или пък при активно спортуващи хора, които са точно с нормално тегло. Да, аз спортувам активно и знам, че това води до загуба на телесни мазнини. В смисъл, точно активния така, спорт. Точно така. Губи ли обем от лицето си? Абсолютно. Винаги и вие може би сте го забелязали. Получава се типичното runner face на активно спортуващите хора. Те загубват подкожна масна тъкан в най-често в зоната по средата на лицето. И това е типичният вид на активно спортуващия човек. Хубавото... Отличаваме се. Да, отличавате се с хубаво. Но това дава един уморен и тъжен вид. Не винаги това изпито лице говори за здраве и за свежест. Може би следва баланс. Да. Така че науката е напреднала. Има вече продукти на пазара, които не само, че запълват загубения обем, тъй като казахме 1 кг от тялото, 10 грама от лицето, а не само, че възстановяват загубения обем и структурират лицето така, че то да изглежда свежо и отпочинало, но забавят резорбцията на масните клетки, което също е един много добър анти-ейдж метод и контролира процеса на стареене. Защото вие забелязвате, че дори старите хора, които нямат наднормено тегло, лицата им стават изпити. И именно ако на време, около 35-40 години, се вземат мерки избора. За... И се направи правилен избор на, за процедура, този процес би могъл наистина драстично да се забави. Аз имам така удоволствието да срещам много щастливи пациенти мои, които повече от 10 години прилагат тези методи и наистина те са забавили стареянето си с 10 години. И все пак аз съм сигурна, че сред нашата аудитория има хора, които не желаят да прилагат инвазивни мерки за дори и с цел наистина забавяне процесите на стареене. Те биха искали да разчитат на природни средства. Вашия съвет към такива хора, които, окей, поради някакви причини не са привърженици. Как можем да съхраним контура на лицето си? Как можем да съхраним здравия, сияния вид на своята кожа, примерно със силата на добрата храна? Вие като лекар какво? Какъв би бил вашия съвет за финал на нашите зрители, които да, разбрахме за процедурите, всеки, който се интересува, може да ви намери, може да се, нали, смисъл да потърси информация за тези процедури. Но все пак съм сигурна, че има част от зрителите, които биха искали да научат и как можем да остареем само с природни средства достойно и красиво? Безспорно храненето и това, което приемаме като хранителни вещества, е много важно. Тогава, когато те не ни достигат през храната, ние сме длъжни да използваме и хранителни добавки, които да ги набавят, защото ясно е, че клетките няма как да функционират. Ако ние искаме да имаме здрав външен вид, би трябвало тези клетки да получават необходимите нутриенти. Така че храната трябва да съдържа протеини, трябва да съдържа минерали, трябва да съдържа въглехидрати в някакво количество, ако са сложни, е по-добре за метаболизма. И витамини, минерали и много антиоксиданти, защото оксидативният стрес е този, който именно разрушава клетъчното ядро, оттам се влошава функцията на клетките и въобще целият цикъл на регенерация се забавя. Ако няма добра регенерация, няма как да се контролира стареенето. Аз много ви благодаря за това участие. Вярвам, бяхме изключително полезни и интересни за нашите зрители. И както научихме от разговора ни с доктор Тончева, когато отслабваме, е важно да го правим правилно, постепенно и контролирано. На първо място следва да се храним балансирано и разнообразно, защото калорийният дефицит не бива да е за сметка на качеството на храната, която приемаме. Ежедневно ние храним както тялото си, така и своята кожа. И следователно дефицитите на есенциални нутриенти биха се отразили пагубно от една страна на общия ни здравословен статус, а от друга на един от най-големите човешки органи, а именно нашата кожа. Сред най-полезните за кожата храни са богатите на витамин А, Е и С храни, като пресните плодове и зеленчуци, зеленолистните, ядките, семената и рибата. В менюто ни следва да присъстват ежедневно разноцветни пресни плодове и зеленчуци, особено тези с високо водно съдържание, каквито са доматите, краставиците, диня, пъпеш, ананас, грозде, тиквички, нар, цитруси и други.
При прекомерна сухота на кожата, при рязко отслабване или напълняване, е добре да помислим за натурални добавки, съдържащи омега-3 мастни киселини, витамин Е, биотин и колаген. Витамин B7, или по-известен като биотин, подпомага клетъчното делене, правилното усвояване на мазнините, въглехидратите и аминокиселините, подобрява естествения синтез на колаген. Освен това, биотинът неутрализира неблагоприятното въздействие на стресовите фактори от ежедневието, а едно внезапно напълняване или отслабване е свързано точно с такъв ефект върху кожата ни. Години наред научните изследвания доказват значимата роля на разнообразното и питателно хранене за поддържането на оптимално здраве, сияен и младежки външен вид на кожата. Човешкият организъм, в това число младата, здрава и сияйна кожа, изискват ежедневен прием на изобилие от нутриенти, които откриваме отново в плодове, зеленчуци, ядки, леща, месо, яйца и риба. По тази тема експертите са категорични. Храните с ниско съдържание на рафинирана захар, богати на пре- и пробиотици, полифеноли, фитонутриенти, минерали и антиоксиданти като цин, селен, коензим, кютен, омега-3 мастни киселини, са верни съюзници на красивата, млада и здрава кожа. Нека поговорим за връзката кожа-микробиом. Известно е, че тъй наречената западна диета, изобилстваща от храни с високо съдържание на захар, мазнини и респективно ниско съдържание на фибри, променя чревната микробиота по начин, който води до по-високи нива на кръвна захар и инсулин. Функционално смущение, свързано с развитието на акне. За радост, промяната в хранителния план мигновено спомага за подобряване качеството на чревните бактерии. Увеличаване консумацията на омега-3 мастни киселини насърчава растежа на добрите бактерии, за които се смята, че оптимизира здравето на чревната флора, а оттам придават на кожата сияен и свеж вид. Омега-3 принадлежи към семейството на полиненаситените мастни киселини, като е представено от три вида – алфа-линолова киселина, ейкозапантеонова киселина и докозахексохенолова киселина. Тези са ми много трудни. Както всички знаем, омега-3 са истинско чудо за организма. За предпочитане е при консумация на храни да се спазва балансът между омега-3, 6 и 9. Диета, богата на омега-3 мастни киселини, не само осигурява на тялото здравословните мазнини, а омега-3 мастни киселини са добра храна за мозъка, регулират нивата на холестерола, притежават мощни антиоксиданти, противовъзпалителни и кардиопротективни свойства. Това, което може да не знаете, е, че омега-3 мастните киселини не само спомагат за изгарянето на телесните мазнини, но също така подпомагат костната ремодулация, подобряват здравето на мозъка, значително намаляват симптомите на остеоартрит, намаляват признаците на стареене, спомагат за намаляване на обиколката на талията и оказват благоприятно въздействие върху цялото тяло. Омега-3 мастни киселини са неизменна част от всеки здравословен план за редукция на телесното тегло, тъй като тези мастни киселини благоприятстват ефективното използване на енергия за бързото усвояване и изгаряне на мазнините и по този начин ни подпомагат да се отървем от портокаловата кожа или от целулита. Омега-3 мастните киселини увлажняват кожата на клетъчно ниво и се борят с зачервяването, сухотата или сърбежа, причинени от кожни състояния като атопичен дерматит и псориазис. Подпомагат бариерната функция на кожата, имат противовъзпалителен ефект, съхраняват влажността и предпазват кожата от дразнещи агенти на външната среда. Следва да обърнем внимание и на външната грижа на кожата чрез редовно ексфолиране, последваща хидратация и увлажняване чрез природни продукти. При физическите упражнения трябва да акцентираме върху промяна на общата композиция на тялото. Редуцирането на масните депа следва да се замени с тонизирана мускулна маса, за да се избегне увисването и същевременно да се постигне стягане и подобряване еластичността на кожата. Не забравяйте, че така както за свалянето на килограми е необходимо време, постоянство и търпение, така и за възстановяването на еластичността и здравия вид на кожата след отслабване също е нужно време. Наскоро родих своето трето дете. Отнеми около една година, за да възстановя еластичността на кожата си на коремчето. Нормално е. 9 месеца в тялото ми растеше живот. Чудото на природата. Наивно е да очакваме, че излизайки от родилния дом, кожата ни ще има предишния стегнат и тонизиран външен вид. Дадох си време, дадох си любов, движение и хубава храна. И ето година по-късно се радвам отново на еластична и стегната кожа в областта на талията и ханша. До голяма степен здравето и външния ни вид са в наши ръце. Да бъдем отговорни и любящи стопани на този храм на нашата душа и на неговата красива външна увивка, нашата кожа.
живейте здравословно с Линия Здраве и с мен Яна Данилова. Качеството е в основата на всичко, което правим. От почвата в органичните ни ферми в Канада, през семената до опаковките на хранителните ни добавки. Събираме билките в пика на биологичната им активност. За минути пренасяме тази свежест до производствените ни бази и извличаме ключовите съставки по най-добрия начин. Всички те се тестват многократно в модерните ни лаборатории и са с гарантирана чистота и ефикасност. Natural Factors. Нашите продукти заслужават вашето доверие.